Тот, нали знаеш, че мама ти в Дубай, ама тати ти е в Кипър. Слушам на Димчо Стотна и си викам, римува се с копър. Римовия донор му писна да гладува. За слава това момче тука изобщо не жадува. На никой не козирува и тия дни нещо взе да му липсва пикото, другираното подсъзнание и тем подобни. И си виках, няма бараш химикала, ама кажи ми как с кой да поговоря, тежестта да излея, за да мога да продължа да живея, да мечтая, да си кажа, не съм пушил от има няма 2 седмици. Не че ме е бърка, ама нещо не ми допада да се турмозя. Чакаме програма или отивам на съд. Най-накрая май ще им кажа само, че могат да го ядат. То почна ся 1986, а кажи ми ти помниш ли 94-та? Аз не. Тогава съм ми излязал на бял свят, на 16 но съм ми и той стана леко бял. Сонта прах и някъде тогава поудях. И сега вече си мислих, че се спрях, ама на пак порочни мисли. И I can't stop, не They can't stop me, на врата ми го пише. Ти сега кажи ми, сериозно ли с мене искаш проблеми? Няма ми се месиш. Не ме бе кой си такива, дето дават наклон. Най-обичам да ги спичам в главата. Сега путва с звук да ритъм. Виждаш ли, що го правя? Виждаш ли, що се тормозя да пиша? Ръката ме боли, ще вземе да ме хване някой артрит. Да, много смешно. Дай ми сега стълбона и може да спра да те дразня. Ама може и не може да братя. Така че его с моя песен до вас ще те изпратя нахранен. Аз съм гладен, бягай, ще изям. Викай ся, я. Чакай ся, виж ся, праща ся, утре ся, ще има ли, замислиш ли се? By the way, ти друсаш ли се ся? Кажи ми. Може и да няма, той въмери с банани, аз ще мятам стъклени буркани. Спиш ли себе си, търсиш ли, намерил си се, браво, похвално, а аз пък не мога гледам само напред. Виж само колко има зад мен. Често даже като пиша, даже не търся рима, защото мога да си го позволя да оставя така. А ти можеш ли да правиш каквото си искаш, кажи ми, или ти харесва да гледаш още надолу като путю? Не съм типик Мич, нито Лари Хуър. Аз съм моя пиш сунциите в шкафчето, солджерите на пътя, курвите в клуба и патлака на кръста.